Али, сега ще ви срещнем с рибари от цялото Южно Черноморие, които днес ще протестират. Готови са да блокират и пристанището в Царево в знак на протест, тъй като Агенцията по рибарство и аквакултури ще отнеме лицензия на част от тях. Доколкото разбрах, искат такава регистрация, че човек с лодка да се регистрира като тия големите риболовци, които ловят с тонове риба, а не малко по малко, какъвто може би е случай на събеседниците при ЦЕЦА. Добро утро, да уточним за какво наистина е конкретно протеста. Добро утро, Вики. Намираме се в Царево. Тук са представители на рибарските сдружения и от Ахтопол, и от съседни населени места. Между 15 до 80% от рибарите са заплашени да останат без лиценз. Защо? Защото през последните две години не са предоставили декларации попълнени за количеството улов, както и попълнен риболовен дневник. Рибарите заплашват на 6 декември Николден да сложат черни лентички в знак на това, че се убива техния поминък и тяхното препитание. Кольо Върбанов е един от тези, които е останал без лиценз за риболов. Защо при вас парадоксът е малко по-странен, че имате преди две години отнет лиценз, преди три не върнат и преди да ви го върнат, пак ви го отнеха. Защо? Защо не попълвахте декларация? Защо не попълвам? Мога да попълвам декларация по просто причина, че нямам риболовен билет. Разрешително за... Той ми е отнет един път. Съда ми го връща, а те не ми го издават. И ме карат да попълвам декларация. Аз де-факто не мога. Добрият е другия, който е с отнет лиценз. Защо пък на вас? За първа година ми го отнемат лиценза. 40 години плащам лиценз. Отнемат му го без предупреждение, без нищо. Същата логика, че не сме попълвали тези дневници. Добре, защо не попълвахте дневници? Да ви обясня, че тези дневници иска един дневничетоводител. Може малко да е смешно, но фирт, за да мога да ги забере какво трябва да попълва. А ние не може да бъдем морето, духа с вали, мокри сме, все не пишем ние час, улов и т.н. Те са просто много, това не е като корабът. Вътре в кабината, че капитана се води дневника, се води всички статистики. Обаче ние разбираме така, че има някаква цел друга, която иска да се отнемат нашите лицензии, за да може да дадат на някакви други хора. И вие сте с отнет лиценз. Защо? Къде по принцип трябва да стои този дневник? Има ли място в тази лодка, която от Яра казва, че това са всичко, което камерата показва в момента, са кораби? Няма място. Имаме едно кубриче кабинка, метър на метър, което държим всичко вътре. И просто понякога и вода влиза вътре, не може да се съхранява, нито пък има възможност да се пише в морето, пък даже и вънката се излезе. После ние не сме очаквали, че заради такова нещо ще... Някой не ви ли предупреди през годините? Ами, казаха ми, че тук имало нещо писано, но аз не съм го видял. Риболовният тук персонално е викал на някой, ела тук да пишем нещо в дневника. На мене лично не ми е казал. Ако беше ми казал, и аз... Нека да попитаме, има представители вие от Ахтопол ли чак идва? От Китен. Имаме въпрос от студиото и продължаваме Цеца, веднага. Да, слушайте, вие там по морето сигурно знаете каква е процедурата. Ние наистина не съм наясно какво е изискването за този риболовен дневник. Ловиш риба, махаша, отваряш дневника, попълваш една риба, еди каква си, колко грама, затваряш дневника, слагаш го на сухо и пак ловиш риба. Това ли е наистина изискването? Сега, точно това ще попитам. Какво всъщност представлява риболовния дневник и защо е толкова важен? След това, доколкото знае, има една промяна в закона от 2015 година, с която всъщност приключва живота на така наречените риболовни дневници. Правилно ли? Абсолютно правилно. Риболовният дневник е една статистика. Една статистика, която по смисъла на закона за рибарство е отпаднала. Чисто и просто основният и големият проблем е в незнанието и в некомпетентността на служителите на ИАРА. Нарушени са и тотално са сгазени закона за рибарство и аквакултурите, административно-процесуалния кодекс и закона за административни нарушения и наказания. Казвате ми, че искат нещо, което е отпаднало вече от закона и не е задължително. Абсолютно. За капитани на риболовни кораби до 10 метра риболовните дневници са отпаднали.
Кажете ми, колко процента от рибарите, аз вчера разговарях с Яра, само да уточня за нашите зрители, че тук трябваше да бъде и директора на Яра, доцент Галин Николов. За съжаление, има много сериозна мъгла от Бургас до Царево и той закъснява. Вчера каза 190 рибари по цялото Черноморие. Не ли малко множко това? За Царевска община риболовните кораби са около 270-280, от тях 44 са отнет лиценз. Това не става дума за 44 семейства. Всяка лодка има екипаж по 3 човека. Значи това са около 150 семейства, които са лишени от традициите си. Препитане. Това е 80% от имащите право на стопански риболов. 80%! Така или иначе, както вече разбрахте, няма как да чуем в момента и позицията на Яра. Вчера пред екипа ни заявиха, че се отнемат лицензии само на хора, които през последните 2 години не са подавали декларация и не са попълвали риболовен дневник. И има специална квота, така че за да дадат лиценз на едни нови рибари, трябва да отнемат стария лиценз на тези, които през последните 2 години не са осъществявали дейност. Така или иначе, ако всеки един от рибарите тук има право да обжалва процедурата, ако има недоволство, както вече в началото казах, на 6 декември на Никулден, всички те ще бъдат с черни лентички в знак на това, че по този начин с действията си държавата убива тяхното препитание и един бранш, какъвто е риболова. Цеца Алексова за протеста, който предстои на рибарите. Те имат желание да тричат, има и такъв обичай в този район на страната, имат желание да тричат Изпълнителната агенция за рибарство и аквакултури, които заради гъста мъгла не дойдоха да се срещнат с хората.